добро утро на прес-клуба. Няколко горещи теми от седмицата. Иван Михайлев, нов така в групата, нов член. Валерия Велева, Емилия Милчева, Светлана Джамджиева. Здравейте! Здравей! Новият данък, лошият Дянков или кой всъщност кара влак? Така съм формулирал първата тема. А как може да зададеш такъв въпрос? Съмнение, кой кара влак? Един единствен човек в държавата има, който кара влак. Всичките медии и вестници пишете колко е лош Дянков. Да. Дянков може ли сам Дянков да си вземе такова решение? Не може. Не може. Аз лично си задавах въпроса, дали ще се получи, както обикновено Дянков ще каже нещо. След това ще излезе Бойко Борисов, ще каже, това са пълни глупости, ще го отмени, ще спечели любовта на цялата публика. Обаче ми се струва, че този път няма да се получи така. Мисля, че идеята... Премиера не е взел позиция, обаче има вероятност да се случи това, ето, което аз, ти прогнозираш. Не, напротив, за втори път ще се обзложа, няма да се откажат от този няма данък. Да се откаже. Няма. Няма да се откажат от този Красимир данък. Велчев преди малко беше много твърд, че парламентарната другата група ще причина, гласува. Да. Значи, веднага след Дянков го подкрепи Менда Стоянова, която обикновено вече говори така само при категорично решени неща. Вече и Красимир Велчев довърши нещата, така че съм сигурен, че няма да се откажат. Обаче, извинявам се, според мен ще го модифицират. В какъв вариант? Във вариант, че ще сложи някаква граница, т.е. спрямо, да кажем, от 20 хиляди или от 50 хиляди, защото и официалната статистика точно това показва, че 2/3 от депозитите са... Това е невъзможно. Като брой. Те жонглират с числата и господин Велчев каза преди малко, че 75% от броя на влоговете са под 1000 лева, но са 3,1%. Не, това е смисъл, статистиката на БНБ го показа за последното 3 месечия. Депозитите са около 12 милиона и нещо, от тях 9,3 милиона са под 1000 лева. Това е само, че няма статистика за третото 3 месечия. Това е отчета на БНБ, той си е на сайта публичен. Милиарда, и може да се види. Милиарда, не милиона. Да, милиарда, милиарда. Точно така, да. Добре, ама какво стана? В смисъл, първо, ще загуби ли ГЕРБ доверие, въвеждайки тази мярка? Ще загуби според мен. Тук според мен проблема е с разбирането. Всъщност с риск да се спечели врагове, за мен мярката не е нито чак толкова страшна, нито чак толкова драматична. Просто българина ще го възприеме така, това нещо, сякаш не ми посягат на доходите, посягат ми на влоговете. И тук наистина ще имат проблем. Ще имат проблем. Аз смятам, че... Извинявай. Не, няма проблем. Просто за да допълня Светлана. Знаеш ли, в последната година, когато правиш... 5 лева да му вземеш на българина от джоба, факта, че му ги взимаш от неговите спестявания, той това няма да прости. Така както на времето българина не прости на Симеон за мусала. Ма ти не взимаш от спестяванията му. Да, да. Спестяванията му са неприкосновени. Но той точно така го толкова. Сякаш някой му посяга на спестяванията, не на това, което той печели вследствие на тях, а сякаш някой му пипа това, което му е сигурно в банка. Освен това, това става въпрос за някакви 120 милиона. Ма не си заслужава за 120 милиона ти да накараш цялото население да скочи срещу теб, да накараш пенсионерите, да накараш 3/4 от българите, които имат спестявания, които ги засяга този закон, да кажат, ето, над те ми посягат на тези влогове. И тук, понеже слушах разговора ви с Красимир Велчев, нали, те твърдят, че едва ли не по този начин ще накарат да се задвижи економика, някой да инвестира. Това са просто... Така, това показва ми нещо опасно. От учтивост не исках много да споря с господин Велчев. Аз лично бих спорила повече с него, защото нито много, така, на мен е много симпатичен Красимир Велчев, но аз не споделям нито една от тезите, които той каза по отношение на този данък. И аз смятам, че те тепърва ще разберат колко много избиратели ще загубят. Първо е много опасно да налагаш нов данък без никакво публично обсъждане. Да. Второ, много лош барък е, че преди няколко седмици, всъщност преди два, Министерство на финансите отрече. Трето, в крайна сметка, когато тръгнеш да обявяваш нов данък, трябва да има някаква регулация единна на това кой какво говори. Защото Дянков каза, че данъкът не е разчетен, приходите от този данък, значи те, видите ли, не били... Така, те не са разчетени в бюджета. Менда Стоянова каза точно обратното, че приходите са разчетени и ако този данък не се приеме, ще трябва да се променя разходната част на проекта бюджета за до година. Да. Към това, мен, честно казвам, това ме притеснява тези, нали, 120 милиона, нали, за които
така господин Дянков казва, нали, те не са толкова необходими. След като се посяга на тези лихви върху депозитите, това явно означава, че правителството се опитва да изтръска абсолютно от всякъде, да ни да може да събере пари. Това означава една много натегната приходна част на бюджета за до година, която най-сигурно дали ще бъде изпълнена. Това означава, че изобщо не са сигурни, па ще има приходната част. Именно, защото в Румъния ситуацията там беше наложен такъв данък и в крайна сметка приходите не бяха никак обнадеждаващи. Не виждам защо... Ще помогнат ли, Иване, приходите по някакъв начин на бюджета, като човек, който борави с числа, пише по тия въпроси, занимава се с банки и така нататък? Аз имам друго мнение. Според мен за първи път сме в някаква така уникална ситуация, която партията, която е на власт, се готви да управлява втори мандат, нали? Т.е. води в социологическите проучвания, има реални шансове. Сега не казвам дали ще спечелят или не, но те се готвят да управляват втори мандат. Всички изявления от последните седмици. Поне искат, да. Да. И в този смисъл бюджета наистина не са го направили след нас и потоп. Мисля, че наистина сравнително консервативен е като за изборна година. Ясно е, че има заложени някакви популистки пари, като дигане на пенсии, минимална заплата и това налага дигане на данъци, вместо да се правят реформи. Защото реформите ще им стопят избирателите, нали... Ти нямат и време как да ги направиш. Но според мен бюджета ще се изпълни, ако не се случат някакви големи катаклизми. Това не е централния въпрос. Както каза Еми, единият проблем е, че ни го наложиха като свършен факт. Нали? Преходни разпоредби, последния момент, след като дълго време отричаха. Нали? Това е най-малкото некоректно спрямо всички социални партньори, там които са в тристранката, БНБ казаха, че са научили от медиите също, спомнят да, си. Да, точно така. Това не е добър стил, нали? И това се случва вече за ентипът. Само секунда да кажа чао на слушателите на Дарик, да благодаря, че бяха с нас в този един час. Те продължават с тяхното предаване, ние оставяме, заповядай и продължи. Да, и много кратко само да си доразвия тезата, че всъщност те с чисто популистка цел да увеличат пенсиите и минималната заплата, направиха много ляв остър завой. С въпросния данък да, върху защото те си нарушиха много основно, ГЕРБ си нарушиха много основно обещание предизборно, но че няма господин да вдига... Господин Велчев каза няколко пъти, ще вземе от богатите, ще вземе от бедните. Да, но ти казваш фактически, че те си правят бюджета като за себе си. В смисъл, за да управляват и следващата половин година в рамките на този бюджет. За депозита, кредита и доверието. Така съм кръстил втората тема, където идеята е да се свържат двете, защото кредита на доверие... доверието, което отчитат две социологически агенции, Алфа в началото на седмицата и Нациом вчера. И депозита, чакай, за който медиана, си говорим. Чакай, медиана, понеделник още не сме свършили. Така ли, не сме свършили с какво ще има в медиана, кажи, изпреварили ами, събитията? Не смея да кажа още какво ще има, но мисля, че една почти липса на разлика между БСП и ГЕРБ. Това вече още по-голяма... Да, аз съм малко скептична, но... Липса на разлика, да смисъл медиана ще покаже липса на разлика да, между да, БСП и ГЕРБ. Да, говорихме с Колю Колев, който е собственик на медиана за предварителни резултати. Естествено, той не беше категоричен, не беше приключил до края с обработка на данните, но беше много впечатлен, за да ми се обади в 10:30 през вечерта, за да ми каже какво му излиза на пръкът първоначални данни. Така че социологията ще казва. Аз мисля обаче това дали не е отмъщението на социологите за това, че ги карат да се... така че ще ги принуждават да докладват кой им прави поръчката за изборите. Това е много интересен въпрос. След минута и половина реклама ще го продължим. Ако сега се включвате, прес клуба е това. Темата, която започнахме преди рекламата, е за регистрирания спад в доверието към управляващата партия. Според вас колко е траен, до къде ще стигне, до какво ще доведе? Спада е траен, значи няма как да се върне в обратна посока. Въпросът е до къде ще спре спада. Това е в момента големия проблем пред ГЕРБ. До къде ще спре? Или спада ще продължи до изборите и вече там последните резултати ще ги видим на дъното на урните. Но аз си спомням
понеже дали тук боравим все с цифри, особено силно е спада в институциите. И понеже наскоро така се появи отново Жан Виденов в медийното пространство, в публичното пространство, аз си спомням, че по време на управлението на Жан Виденов и тук Светлана и тя ще си спомни, рейтинга на парламента беше 11%. Рейтинга на парламента и днес е толкова. Сега е около 20, ако не ме... 20 на Национ, да, а на Alpha Research е 9. Аха. Окей. Ние вече след на аритматична лишава. Трябва да видим, да, защото ако излезе това, което ти говориш. Не само спада доверието към управляващите, а дали се дига доверието в друга политическа сила и според мен... То това е част от въпроса, да. Да, според мен, ако нещо помогне на управляващите, това е, че поне аз не забелязвам, без да съм социолог, някакво особено вдигане на доверието в друга политическа сила. Не, всъщност, ако мен питате, новината от изследването на Alpha Research е огромния брой хора, които не намират за кого да гласуват. Да, просто няма алтернатива. Това е увеличаване непрекъснато. Няма да се случи това, което 2001 година хората намериха. Алтернативата на Костов беше царя. След това намериха алтернативата на тройната коалиция Борисов. Днес няма алтернатива и това е големия проблем. Да, това е много лошо. Това прави нещата малко мъчителни, защото включително и, нали, хора в разни приятелски кръгове, предполагам, всеки говори с така с неизкушени като нас, нали, всеки казва, бе, не... Да, всеки нямам каза, избор, а за кого да гласувам и така нататък. Проблема е, че при ниска избирателна активност всички знаем, че се купуват много по-лесно купените гласове, имат много по-голяма тежест. Една голяма тема е това и ще правим. Михайлев, една дума по социологията, ако имаш. Да, моята дума е, че всъщност този данък, който толкова много възбуди недоволство, е много ярък симптом за това натрупано напрежение в обществото и това, че хората реално живеят по-зле от кризата, нали, вече четвърта година сме в криза и наистина Светлана е права. Този данък няма чак кой знае колко да ни обеднее, но факт е, че хората толкова много се възмущават. Ако отворите всякакви форуми и социални мрежи, не ще видите с какво става дума. Говори, че... Изяростява. Да, да, просто кризата си казва думата и на този фон те дигат данъчно осигурителното бреме, което е изстрел кръка, както днес колегите са написали. Луксозните пенсионери в Конституционния съд. Последна тема за днеска. Дигам темата, защото номинациите излизат. Айде да не казвам аз какво мисля по въпроса, кажете ви. Кажи си, да, искаш от аз да кажем, а ти си. Да, но отдавна, стара схема, да, аз. Да. Еми, да, аз кажа. Добре, понеже и редактора ми казва, бъди мъж, кажи, ще кажа. Не. Смятам, че нали, аргументите, примерно главният прокурор Борис Велчев да отиде в Конституционния съд, те са много прекрасни и добре написани, но това не биваше да става преди някакси да има равносметка, отчет от негова страна, какво свърши той за 7-те години, в които беше главен прокурор. Да. Защото за тези 7 години нямаше осъдени престъпници, да, знакови, да. Нямаше осъдени, нямаше излезли големи дела за корупция, да, и така, така нататък. Не спряха критиките на Европейския съюз в ежегодните мониторинги. Тоест, нали, имаше някакво изречение някъде се прокразна, че е въвел Борис Велчев информационна система в прокуратурата, което е прекрасно само по себе си, но предполагам, че всеки административен директор ще свърши тая работа без да... Добре, аз не какво да го правят Борис Велчев. Ами не знам. Не знам какво направиха с Филчев и нали, кои са те, които какво да го правят. Знаеш, Борис Велчев е все пак един много добър юрист. Друг въпрос добре, е... предполагам, че не е единствен. Не е единствен, но аз ти говоря за друго. Борис, Конституционният съд е най-тихото място на света, може би в България поне. Това са едни хора, които би трябвало много добре да разбират от право и конституция и които според мен се събират веднъж или два пъти месечно. За една така не лоша... Това са най-безработните хора в държавата, ако ме добре, питаш. Добре, най-безработните, да го кажем, това го казва по-хубаво, луксозни пенсионери. Да, луксозни. Това е пост награда. Но трябва да отговаряш все пак на някакви условия. Борис Велчев отговаря на това условие. Значи от него не се иска той да е, не ме да е много почтен и така да е нататък. Много подходящ за член и много на Конституционния съд. Въпросът е, че така институционално, нали, мандата на един главен прокурор все пак трябва да свърши с някаква оценка.
Точно така. Знаеш, така, аз... Обаче, задай, отговори ми ти на другия въпрос. Примерно, що ще е Анастасов, правилно ли цитирам името? Много ми е симпатичен човека, но той е завършил школата в Симеоново. И ние питахме това господин Красимир Велчев, той каза, че бил много почтен човек и много държали на неговото мнение. Човек, но поне до сега в Конституционния съд имаше един... Никой не можеше да им отрече така безспорните юридически образования. Мен това ме изненадва по-скоро. Да, според мен проблема е, че Конституционния съд, като много други институции, се превърна в такъв партийно-квотен орган. Нали? И хора с подчертана политическа окраска. Спомнете си, че Георги Петканов отиде и стана конституционен съдия. Да. Сега също е Санастасов. Нали, този човек, моето уважение на мен е симпатичен, но той е бил районен съдия в Ямбол. Нали, този човек никога нямаше да бъде предложен за член на конституционния съд, ако не беше депутат от ГЕРБ. Нали, това трябва да е ясно. Нали. И тук е проблема според мен. Ако напречеше, може би да знам. Да, значи наистина конституционния съд се превръща в някакъв тих присън на хора, които са предвидими, удобни, близки се до някаква политическа сила и се знае, че утре, ако не дай си Боже, нещо от тази сила има нужда от подкрепа в конституцията. И не са създавали скандали около никога себе си. Точно така. Това са едни кротки хора. Аз готвих, така мислейки си с нощи по тази тема, която ти беше обявил предварително, също се чудех дали по някакъв въпрос ние сме чули мнението на Борис Велчев. И се сетих, че единствено той взе отношение по Мишо Шамара. По скандала за Мишо Шамара. Той само тогава взе категория. Не съм съгласна. В труд Борис Велчев преди половин година, а преди това още преди половин година беше пуснал Статия, и анализи, които доста категорично казваше какво мисли за настоящата съдебна система. Ами чакам да прочета цялата книга, за да разбера какво е направено. Значи, той наистина е изключително интелигентен, изключително възпитан, изключително юридичен, изключителен така професионалист. Но това не беше достатъчно. Това не е достатъчно за един главен прокурор. 7 добре. Години. Добре обобщихте. То лошо. Ще се говорите първа на тази тема, аз съм сигурен. Много ви благодаря. Ще завърша с един виц на седмицата, който съм така определил. Сергей Игнатов казал: Америка се учи от нашия рейтинг на университетите. Да му завидиш на самочувствието.